Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Имаме Archer, Treehouse, Brain, Pirates и Igloo. Така, която и тема да се падне, мисля, че не съм правил освен Treehouse, така че нека видим. Гласуваха за Igloo, добре. Чакайте сега. Сменяме пода, нека стане всичко в сняг и сега да направим едно малко Igloo. Чакайте, ето така, първо с тунелчето да започнем, след което от тук трябва да направим един малко по-голям кръг или нещо подобно на кръг. Май го изкарах, сега ще го видим, ето така. Естествено Igloo-то няма да бъде основното. Малко не съм го изкарал. Трябва да дам още май. Ечките. Дап. Ето това тук трябва да се махне. Няма значение. Тъй ще седи. След което нагоре. Ето тъй. Ами мисля, че направих едно доста добро Igloo. Тук отпред ще прокопая дупка за ловене на риба. Знаете, че по принцип трябва да е заледено около това, тъй че знаете ли какво? Ето нататъка ще го направя заледено. Ето така, нещо като гьол да бъде. Сега ми трябва айс. Кой да бъде? Този е по-як. Така. Ако може к тях да направи бяла мечка, обаче мен не ме бива правенето. Така, сега слагаме водата. Ето така. И след това трябва да направя стенд. Тъй. Сега ми трябва въдица, за да сложа на този стенд в ръката. Армс. Health item. Ето тук. А, красота. Сега ни трябва глава. Глава. Трябва ми глава на човек. Чакайте. Къде бяха главите, бе? Оле-ле, мале. Ето. Глава. Аз с това повече се забавих, отколкото с всичко друго. Сега ми трябва някаква шибана броня. Ето такава. Така. Бум. Слагаме това тук, това тук и... малко им размених местата. Готово. Добре, какво друго може да се намери на северният полюс? Нямам идея, но мисля, че с всичко съм готов. Може би малко ще поразкрася тук. Чакайте. Ето така да го направя, защото изглежда някакво много сухо. Ето така. Личи си, че е artificial, или иначе казано изкуствено. Така, тук може да направим някаква планина. И освен това може да сменим времето. Плод байом. Ice Plains. Да, но това като гледам май не промени нищо. Time. Това е времето. Weather. Snowing. И готово. Еми, нямаше май какво повече да направя. Направих Igloo, направих човек, който лови риба. И тук имаме една огромна простотия. Този човек просто като гледам не знае какво е Igloo. Следва моето произведение. Този човек дава легендари. What? Обичам те, човек. Следва това Igloo, което дори може да се влиза. Следва това огромно Igloo, което не е направено кой знае колко добре. Имаме и глава на пингвин. Имаме след това това мъничко Igloo, в което може да се влиза. Рекичка и мощче. След него веднага имаме едно Igloo, направено от лед.
За което аз ще дам окей, защото все пак е иглу, но пък не трябва да е от лед. Това е малко по-красиво. Има и легла. Тук имаме една огромна крепост иглу. Good. Охо! Тук имаме цяла къща. След това отново имаме една голяма къща, която са направили доста различни неща. След нея следва това, което представлява нещо като племе с две иглута. И дори не успях да го съм много бързо. Много малко време са дали. Вижте, аз сега не мога да вляза и да го гледам. Добре, това е яко. И може би последното или едно от последните отново доста добре направено. И така, ето го нашият победител. Това е го спечели. Въпреки, че малко трудно някой ще запали в иглото си огън. И единственото различно от моето му беше, че той дори нямаше човек, който да лови риба. И че имаше някакви издигнати скали от лед. Пък моето завърши чак на 10-то място. Уоу. Иглото е иглу и трябва да се направи както трябва. Те бяха направили някакви огромни иглута вътре с предмети простоти. Всеки обаче мисли различно. Аз за това се седих, това си го направих. Оригинална идея, плюс човек отпред, който само аз направих. Та, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. И вече гледахте. Бай-бай!